Говорит Йордан Стайков, как уже стало всех ясно, по имя отчества меня зовут Николаев. Первым сегодня из Руси. Вот. Об ситуацию с Нетаньяху. Ну, он пообещал, чтобы попробовать какой-то мир стал возможным подписаться, ну, на самом деле до тот момент ничего не сделано, да, и не только то, вот мы видим, как ракеты падают, протесты всякие. Зато я необходимо сделать какое-то обращение к арийские божества. Так, скопи мой, правната реформа имаме отдавна обсъдена. Въпросът е, че разбира се, мина много време от тогава, мисля, че я имам записана някъде геометрически архитектурата е ясна. И да, ще бъде и би следвало и уговорно да се получи по модерен начин, нека кажем този, който доскоро прецедентното право, разбира се, нямаше как да бъде функционално. Използвахме само римското, а сега просто средния път, като ги смесим двете. Няма как и само прецедентно ще, не ще, то стои въз основа на нещо. И няма защо да се сърдим, че е въз основа на римското, при положение, че римското е въз основа на обичайното и оттам нататък добрите нрави и прочие. Следователно, да, Висшия съдебен съвет се избира на избори от народа. Точно както е и в пренгосаксите. Това не означава, че ги копираме, че ги крадем или че не спазваме авторските права. Защото нека не забравяме, че всичките умове и всичко постигнато на Запад са източни наши умове. И да не говорим пък, че и исторически план, всички на Запад идваме от изток. Така, да, разбира се, както и тя на север, идваме от юг. Но, кой бил първия? Всевишния Господ Вселената. Така, продължаваме. Да, среден път и в това, за авторските права. Разбрахте ме. Такива вечни истории и простоти, разбира се, нали, да си имаме уважението, да се прекратят простотите, света и обществото, народа, нациите, ООН, хората трябва да продължават да се развият и то немалка групичка шепа от тях с въпросната ножица, която да е сизърс, да е, бъде оръжие или да реже. Не, точно обратното, мост. Отворена напълно с всички равни да могат да споделят. Това равенство и те постижения те трябва да се струват, разбира се, и да се плащат. Проблем няма. Но едното не означава по никакъв начин, че другото не трябва да го има. Плаща си и ползваш на пазарни начала. Без ти да определяш дъмпингови за твои познати цени или високи за хора, които не искаш да ползват. Това се прекратява, тая практика. И от двете страни. Сега, реалната стоеност на нещата, разбира се, че трябва да се постигне. Тук сме го обсъждали, говорили, бъдещото поколение нямаме по никакъв начин нито желанието, нито правото да го караме да плаща цената за нашия живот на широко. Но това трябва да започне от тези, които живеят на широко. Вижте какво, аз като представител на извадка не съм от тях. Да, знаете кои са? Точно тези, които обещават и които гледат това да не се случи, а обратното, да плащаме ние за тях. Заради тях. И така, Нетаньяху. Продължаваме с НАТО, Наталия и прочие безделници, пасивници и многоточие. Не, моят татко не е бил от тях. Нека не забравяме, че има Миколай, Николай и той може да е Гогол, може да е с руско самосъзнание и може да е с
с украинско, Миколай от Николаев и прочие. Може да е НАТО, Никсън, а може и да е Рибар. Така. Да, може да е и банкер. А може да е моряк. Обичах го, тате. Нямахте право да го. Детурнирате за сложите на място на един рибар, един банкер. Да е бете майката на света с криптовайна и да се възползвате на гърба на изтока. И изтока обаче, като се има предвид, че всичко се върти в динамика, и той си има изток от другата страна, и той се възползва, и така, и накрая го издухахме всички ние. И вие, в частност, сами себе си, заради третия закон на физиката. Това не ви освобождава от задължението обаче да си платите гадостите и войната. Намираме се в една и съща времепространствена координатна система, така че докато сме заедно тук, искам да се плати и ви е предявен иск, който ще се предаде на следващото ви поколение, защото е предявен в момента, в който сме. Се намираме тук. Ако беше, когато вече ви няма, е друг въпрос. Но не е така. Та, казахме, отдавна сме ги писали нещата. Някои неща са забравени, ще ги доуправим в бъдеще. Без това за тези промени трябва Велико народно събрание. До тогава сме казали, че докато Сандански ми осигурява безпроблемно работа с Иванушка Дурачок, то каскета да стои оттам нататък, вече ще го променим с нов. Нека да не забравяме, че много тази информация отдавна съм е публикувал и че много в момента си вкарват в парламента прависти точно по този въпрос. Защото изискванията народа да избере Висшия съдебен съвет на избори, паралелни или заедно, или както искате го наречете, с парламентарни, президентски или местни, както искате го наречете, в бъдеще ще се уточнява, това не е най-важното. Важното да се избира от народа, от обществото, Висшия съдебен съвет, който да са хора с добър морал, непокътнат, да е ясен моралът им назад. Трудно ще намерим такива в момента, но трябва да се постараем. Да са били прависти в момента, в който са били народни избранници. И вече от тези шепа хора ще се избере и Висш съдебен съвет, който естествено ще направят своите пиар кампании и да демонстрират колко им е бил добър морала, и предполагам, че едно от огромните ползи за тази демонстрация ще бъде това, че до сега не са били в политиката. Или в в политиката като юристи, така да го кажем. Вече оттам нататък вътре в Висшия съдебен съвет, ротацията си се знае, пак е казано ядрена, въртят се по същия начин, са като ОНЕ, с право на вето, с един секретар, който да има право на вето, останалите всички са заедно функционират, сме го обяснили, даже беше направена формула как евентуално да стават гласуванията. Ще се потърси, ще се направи, когато му дойде времето, има до Народното събрание, до новото Велико Народно събрание, такова време. Но това е правната реформа, която ще се осъществява. Отново повтарям, избира се от народа, чрез избори, както за останалите власти, така ще бъде реална трета власт. Реална трета власт. Обяснихме какви са условията, да не ги наричаме цензове, да са с перфектен морал, да са юристи и да са били като такива в Народното събрание до този момент. 9 човека, които вече в последствие се избират секретаря, и те самите избират и бъдещият и омбудсман, и прокурор. Вътре влиза в Висшия съдебен съвет и адвокат Лъка, като казахме, че той трябва да се изчисти от порочните практики, да му се повишат служебните защити за плащането, за да може да си подбира лесно клиентелата и да не взема гадове за клиентите.